Преди да предложа пред Националния съвет кандидатурата за вице-президент на Република България, искам да ви прочета едно писмо, което получих. Драги Сергей, познаваш ме добре и знаеш, че съм човек, който винаги е имал лична позиция и съм я заявявал открито. Никога не съм се крил, не съм се съобразявал с конюнктурата, не съм предавал. Целият ми живот мина пред очите на всички. Предстоящите избори са от огромно значение и за нашата партия, за бъдещето на социалистическата идея. При издигането на кандидатури за президент, много наши организации издигнаха и моето име. Винаги съм смятал, че нашата партия нито е стадо, което да върви след личност месия, само заради обаянието и чара й. Нито се нуждае от жертвен агнец. Не съм нито едното, нито другото. Когато преди заседанието на Конгреса не отговорих положително на предложението, не беше необмислено, нито безотговорно. Тази моя позиция беше резултат на дълбоко премислени мотиви и оценки. Повярвай ми, не ставаше дума за бягство от отговорност или страх от битката. Винаги съм бил честен към теб и към моята партия. Убеден съм, че постовете не са бутафорни и очакваш от мен енергията, която много пъти съм полагал за общи каузи. Смятах, че мога да бъда далеч по-полезен като активен съратник на ярки представители на по-младото поколение, с които е богата БСП и които трябва да бъдат подкрепени мощно и убедително от всички нас. Преди години прочетох една стара източна притча, в която ученикът пита учителя си: какво би казал, ако научи, че ученикът му е паднал? Стани, отговорил му той. Ако пак падна, отново стани, казал наставникът. И колко може да продължава това, да падам и да ставам? Попитал ученикът. Падай и ставай, докато си жив. Тези, които след като паднат, не намерят сили да се изправят, са мъртви. Уверявам те, че заветът на поколенията от моя род нито за миг не ме оставя безразличен към съдбата на моята партия и затова активно се включих в кампанията Ивайло Калфин президент. Високо ценя и вярвам в неговите лични и държавнически качества. Благодаря на тези ярки български личности, които отговориха на поканата ми да работим заедно в обществения клуб в негова подкрепа. При срещите ми с тях усетих, че освен признанието си, ми споделят и аргументи за ползата от съчетаването на младежката ерудиция и европейското мислене с опита на преживелия падения и силата на нови изправения зрял политик. Знам, че днес нашата партия особено се нуждае от силата и убедеността на всеки един от нас. На 4 септември и аз, като мнозина българи, с любопитство наблюдавах пресконференцията на една партия, която номинира своите кандидати за президентската институция. Бях дълбоко огорчен от демонстрираното отношение към хора, които би трябвало да имат претенцията да станат водачи на нацията. Така ще можеш да чертаеш нови хоризонти за по-достоен живот на всички българи, ако от първия ден имаш началник, който вече ти нарежда какво можеш и какво не можеш да правиш. И едва ли не им заявяват, че временно ще вземат полагащото се други му кресло. И дори да си успешен президент, следващия ще е някой друг. Върхът на изумлението ми бе арогантното самоуверено, че едва ли не резултатите от изборите са вече предрешени. И си зададох въпроса:
Как е възможно това в едно демократично общество? Точно това самоуверено поведение, че българите няма какво да избират, не амбицират. Зная какво мога да загубя в личен план, ако участвам пряко в тези избори. Но доверието, надеждата, думите на много наши членове и симпатизанти, с които говорих през последните месеци, ме задължават. Неведнъж нашата партия се изправила пред цели, които са изглеждали невъзможни, и сме успявали да ги постигнем с вяра и всеотдайност. Всеки ден се сблъсквам и виждам хора отчаяни, обезверени, борещи се за оцеляване, които не получават протегнатата ръка от държавата. Постоянно сме свидетели на конфронтация, полицейщина, натиск срещу всеки, който има различно мнение. Хора, такава ли трябва да бъде България на 21 век? Това ли е България, достоен член на Европейския съюз? Не приемам тази реалност. Готов съм да опитам да извикам на живота това, което прави българите горди и отговорни към съдбата си. Нямаме гаранции, че ще успеем, но знам, че не мога да гледам отстрани. Няма да съм аз. Човек трябва да следва своята съдба. Моята е неразривно свързана с тази на Българската социалистическа партия. Фада на политическото противоборство, всеки слиза със своя огън. Ние обаче трябва да излезнем оттам, като единна партия, със своя искра и вяра, които да предадем на хората. Сергей, с това писмо ти предлагам да разгледаш и моята кандидатура за вице-президент на Република България. Ако сметнеш, че моята личност е подходяща за тази битка, ще участвам с цялата си вяра в България, с цялото си желание да дам надежда на хората. Очаквам и всеки един от нас, членовете на БСП, да даде всичко от себе си за отбора в името на общата победа. 9 септември 2011 година. С другарски поздрав, Стефан Денилов. И другари, не се оглеждайте за Ламбо. Не се намира в залата. Той помоли за извинение, защото е извън София заради служебни ангажименти. Но мисля, че неговото писмо говори изключително много. Тези дни, тръгвайки си от Позитано, в 9 вечерта слезнах по стълбите, гледайки снимките, които са разположени по етажите, стъпалата, коридорите на нашата сграда. В тях е запечатлена цялата история на БСП за последните 20 години. Всички драматични моменти от 10 ноември през първите демократични избори, през пожара на партийния дом, през инфарктните конгреси, като този от 1990 година в зала Георги Кирков, днес Света София, през нашата победа през 1994 година, през пораженията, които сме преживяли, моменти радостни и тъжни. Във всеки един момент от нашата съвременна история Стефан Данаилов е бил неразривна част от нашите радости и нашите драми. Той никога не отстъпи от своето верою, от вярата,
в социалистическия идеал. Той винаги е бил открит към всеки един човек в България, независимо от политическите разногласия. Винаги е имал ясна позиция, но никога не е гледал на другите като на врагове. Винаги е имал благородството, широтата да предава, да прощава дори на тези, които го предават, които до вчера са се възхищавали на него, а на следващия ден са го оплювали. Стефан Данаилов не само за мен. Убеден съм за всеки един в тази зала и в партията е сигурно най-обичаният човек в БСП. Той е символ на партията, на нейната готовност да се променя, запазвайки нашите идеали. Да вървим в крачка с съвремието. Да търсим решения за проблемите, надеждите и драмите на хората в България. Убеден съм, че неговата кандидатура ще даде двойна енергия на нашата кампания. Двойна вяра на всеки един от нашите членове и двойно съзнание за отговорността, пред която сме изправени. Защото тази наша отговорност е пред страната. Няма кой друг, освен ние, да спрем арогантното поведение, да спрем авторитарния режим, който се насажда, да обърнем нещата към надежда и да дадем перспектива на хората. С кандидат-президентската двойка, която ние ще излъчим. Аз не съм убеден, не съм разколебан нито за секунда, че това е най-доброто, което ние предлагаме. Ние казваме на българските граждани. Предлагаме ви кандидат за президент, който действително има амбицията да промени нещата в държавата. Който има знанията, визията, позицията, последователността да го направим. Предлагаме ви кандидат за вице-президент, който във всеки един момент ще бъде яростен защитник на българската култура, на българската духовност. Ще се противопостави на шестващата и газещата простащина и принизяване на всичко. Даваме ви, предлагаме ви най-доброто, което можем да излъчим. Най-доброто. От тук нататък нещата са във ваши ръце. Предлагам за кандидатура за вице-президент на Република България Стефан Данаилов.